първата част, докато за Словакия на терена с номер 3 Станислав Крепаски, 12 Мартин Томович, 5 Ерик Сасбо, вратарят Радован Майджун с номер 10 Рудолф Белиш и номер 11 Мирослав Жик-Жик. Да се надяваме, че ще съхраним както силите си, така и нервите си през тази втора част, защото тази крехка преднина от един гол може много бързо да бъде заличена. Ето, че Словакия има правото да изпълни корнер в първата минута на второто полувреме. Неприятно тук, добре, че Чалъков блокира този силен изстрел на Рудолф Белиш. Отново корнер. Станислав Кремпаски. И трето поредно изпълнение на ъглов удар ще последва, след като Симеон Лазаров беше на мястото си и блокира това изпълнение. Много силен изстрел тук на Ерик Сабо. Вече топката профуча далеч край вратата ни. Интересно е да видим как ще подходят нашите и дали ще опитат да убият темпото в тази среща, доколкото то може въобще да бъде коригирано и съответно намалено в този спорт, защото динамиката в него е наистина забележителна. Няма как да изолираш един играч от даден състав, защото веднага си проличава, че отборът играе с човек по-малко. Именно за това се правят и толкова смени. А и няма как да се пребереш в глуха защита, защото несъмнено ще последват редица удари по посока на вратата ти, което няма да доведе до нищо добро. Тимонов сбърка в средата на терена. Рудолф Белиш подава надясно към Кремпаски. Много Белиш. Добра техника тук на Белиш, изстрел. Слаб обаче и Тимонов и Ники Павлов тръгват в атака. Павлов обаче тук си поведе не особено добре топката, която излиза в тъч. Малко по-различно действат нашите в първите няколко минути. Тимонов действа в по-голяма близост до Ники Павлов, отколкото до Чалъков, както беше до преди малко. Естествено, те непрестанно си сменят местата. Като в отбрана за сега Костадинов и Лазаров изглеждат нашият най-добър вариант за бранители. Тимонов не бърза. Костадинов иска топката в средата на терена, не я получава. Сега силно напред към Ники Павлов, който обаче е затворен от двама бранители и няма как да спечели тази топка. Тук с фол срещу Ерик Сабо, извършен от Чалъков. Джентълменски жест от страна на голмайсторът ни срещу Уелс по-рано през деня. Словаците започват по-активно. 3 корнера изпълниха те още в първите 2 минути и отново владеят топката. Добре, че тук именно Сабо сбърка паса си към Белиш. Като цяло нашата група, освен най-равностойна, предложи и най-слабо резултатните матчове до момента в турнира. Не забелязахме да има изявен аутсайдер, въпреки че за такъв се считаше отбора на Уелс. Ирландците претърпяха какви ли не крушения 9-2, 8-0 от по-непретенциозни формации. Кипър загуби и трите си матча с по 4-5 гола разлика. Израел също напуска турнира без печелена точка. Литва с голова разлика 2-18. Естествено, че също се разделя с надпреварата, докато в нашата група всички 4 отбора несъмнено заслужават да продължат в топ 16. Естествено, ние се надяваме да сме поне един от тези отбори. Ники Павлов тук добре успя да задържи топката, но в крайна сметка третият бранител му дойде в повече и Давид Мартон се справи с него. А междувременно Чалъков е отстъпил мястото си на Димо Станков, който естествено веднага застава на неговата позиция в средата на терена. Словаците също извършват няколко промени. Мирослав Жик-Жик вече на терена, както и Габриел Били. Михал Жик-Жик също е на игрището. Към него беше отправено това странично хвърляне, но за щастие нищо опасно пред нашата врата. Тимонов напуска игрището, както и капитанът ни Лазаров, а Теодор Банев и Стоян Ангелов вече също на терена. 5 минути от началото на втората част, без промяна на резултата, 1-0.
Много е важно в следващите 3-4 минути да не допуснем гол, за да може трима от основните ни състезатели, Чалъков, Тимонов и Лазаров, да успеят да отдъхнат, да поемат глътка въздух и да се завърнат на терена за решителните 10 минути, които предстоят. В момента не би го нарекал експериментален, но съставът ни на игрището няма много общо с стартовата ни шестица, както и да е. Въпросът е момчетата да задържат тази преднина. Банев тук отлично класира. Успяхме да откраднем топката технично от страна на Димо Станков. Отново Станков ще пробва ли изстрел. Техника отново за пореден път успя да задържи нисичкият полузащитник. Това е вече добро разиграване. Изстрел на Теодор Банев, който е блокиран и корнер в полза на нашите. Одобрителни възгласи от резервната ни скамейка, където всички са прави. Няма и как да е иначе. Момчетата знаят важността на този матч и цената на победата. Стоян Ангелов с номер 99 ще изпълни този корнер. Далеч назад към Банев. Нов изстрел на Банев и отново неточен, този път обаче аут. При изпълнението на ъгловия удар, за разлика от корнерите, които нашите предприемаха през първото полувреме, когато само Лазаров оставаше в защита, сега двама души бяха в нашата половина, което показва, че националният ни отбор вече мисли и стратегически за това, че не бива да се увличаме в прекомерни атаки. Само двама души бяха в наказателното поле. Димо Станков и Ники Павлов. Постепенна атака тук за Словакия. Марек Кондрик спокойно към Били. Ян Бицян. Добре финтира Павлов и тръгва напред. Това може да е опасно, ще се справи. Браво на Банев тук. Чудесно успя да блокира Жик-Жик. Не му даде възможност да се обърне и съответно нашите отнеха топката в една невралгична зона, която чудесно и тук възможност за Ангелов. Поздравления за Ники Павлов, който по един чудесен начин забеляза как Стоян Ангелов се отскубнал от погледа на бранителите на Словакия и с само един допер до топката го изведе на чудесна позиция. Изстрелът на Ангелов обаче, трябва да признаем, беше от доста трудна позиция и не е чак толкова странно, че той не успя да намери вратата. Тук дали ще се справят нашите? Да, за пореден път добри действия в защита. Виждам, че поредната промяна в нашия състав се казва Васил Тодоров, който по-рядко се появяваше на терена от началото въобще на турнира. Плътно той застава в момента до единият от братята Жик-Жик. Тук обаче опасност. Ще успеем ли да се справим? Щастие и късмет са думите, които могат да опишат това, което се случи с нас в тази ситуация. Силен изстрел на Били, който беше оставен непокрит от десния фланг и топката профучава близо до нашата врата. Не реагира Тодор Малинов. Добре, че не му се и наложи, защото не съм много сигурен, че ще да успее да парира този бомбен изстрел. Странично хвърляне за България. Стоян Ангелов ще го изпълни силно назад към нашият вратар. Банев. Предполагам, че до минута-две ще има доста смени в нашия отбор. Тук Ангелов чудесно успява да подаде на Васил Тодоров, който се скара на Андрей Костадинов, че не се е включил до край в тази атака, след като можеше действително да се получи нещо опасно. В крайна сметка го удар за нашите. Виждам, че отново двама души остават в отбрана. Нито един състезател от българският национален отбор в наказателното поле, където вече е Димо Станков. Тук изстрел на Костадинов и тъч. Късо изпълнение. Васко Тодоров ще хвърля към Ангелов. Губим топката в средата на терена и Словакия тръгва в атака. Браво на Димо Станков там, който се бори. Не успяхме обаче да откраднем. Какво ще последва тук? Браво и на Банев. Банев с втора много ключова изява в отбрана, защото ако тук Марек Кондрик беше подал успешно на Белиш, нещата ставаха изключително неприятни. Добре, че Банев внимаваше и самопожертвователно отново успя да попречи на словаците да реализират. Тук обаче проблеми отново в нашата защита. За пореден път започваме леко да се огъваме, а има още цели 10 минути до края на тази среща.
Започват и очакваните промени в нашия състав. Костадинов напуска, капитанът Лазаров отново на терена. Виждам, че Тимонов също е на игрището. Ангелов напуска. Тимонов. Изстрел тук на Тимонов. Много опасно и чудесна реакция. Чудесна реакция на Майжун, който парира този изстрел. Битка край наказателното поле на Словакия и това е нарушение в наша полза, след като съдиите прецениха, че футболистът номер 4 Давид Мартон е захлупил, така да се каже, топката и не позволи на Васил Тодоров да играе с нея. Ето тук, при тази борба, съдиите прецениха, че това е нарушение за нас, което Тимонов бърза да изпълни към Челъков. Това е добра възможност, удар на Челъков. Какъв мал шанс този път за нас, след като ударът на Челъков не бе особено силен, но пък попадна в обсега, който можеше и да засече топката в опразената врата. Резултатът остава непроменен. Челъков, Димо Станков. Чудесно действа тук Станков, но Челъков не успя да овладее. Съвсем малко по-дълъг беше този пас. Ето, че тримата ни най-креативни, Тимонов, Челъков и Димо Станков, едновременно са на терена, докато в отбрана се е върнал Ники Павлов. Това със сигурност е нещо, което също не сме виждали до момента. Ники Павлов си партнира с капитанът ни Лазаров в отбрана, който Лазаров в момента преследва Белиш, а Челъков се връща назад. Димо Станков бърза, за да покрие включващия се в атака Жик-Жик. Тези вътрешни промени се надявам да не ни объркат, защото на няколко пъти нашите действат леко разколебано. Нервна втора част. Нервна втора част, която поне до момента ето неприятност тук. Струва ми се, че Ники Павлов изпусна Станислав Кремпаски, който го надбяга и се озова в близост до нашата врата, след което обаче Павлов коригира действията си. Отново Ники Павлов там пречи на Белиш, който все пак успява да отправи удар. Тодор Малинов лови. Подава към Челъков в средата на терена. Челъков за Тимонов. Той вероятно ще комбинира с вратарят ни Тодор Малинов. Точно така. Малинов към Ники Павлов. Ники Павлов определено заигра в много по-дефанзивна роля в последните няколко минути. Това вероятно е продиктувано от факта, че Андрей Костадинов в момента си почива. Трябва да поеме и той необходимата глътка въздух, за да се върне за решителните 5 минути на терена. Сега Тимонов остава в по-задни позиции, докато Челъков се изнесъл на върха на атаката. Словаците подхващат поредна атака и техният капитан Ерик Сабо комбинира с Белиш. Белиш преодолява Павлов. Тук обаче Димо Станков го спира. Отново Сабо. Тръгва Белиш, много опасно получава топката. И тук тази наглед елементарна комбинация с пас по цялата продължителност на терена можеше да матира нашата отбрана. Отново греда. Какъв късмет. Нашите не си взимат поука от грешките си от предните двубой. Второто полувреме за пореден път много по-слабо, отколкото първото, и сериозни проблеми, които не са наказани единствено и само заради късметът в тази ситуация, когато напречната града беше разтресена. За втори път стълбовете ни помагат. В първия случай страничната града, сега горната остават вратата ни суха. Изстрел, който излиза в тъч и чудесна възможност 6 минути преди края на матча да си починем, да се поуспокоим, защото виждате какъв удар тук на Сабо, който не беше блокиран достатъчно умело от Челъков. Лазаров легна на тревата в опит да блокира този изстрел. Това обаче не се получи и добре, че топката не бе отправена няколко сантиметра по-надолу, защото вече нямахме да имаме тази преднина, която е толкова важна за нас. Стоян Ангел се е появил на терена на мястото на Димо Станков. Тимонов в момента владее топката. Губя в средата на терена. Сега пак си я връща. Челъков напредва. Ще иска ли подаване? Не, защото Тимонов решава да отправи удар, който излиза в аут.
При този резултат двата тима ще имат абсолютно еднаква голова разлика и точки, но нашите ще имат предимство по показател за прекият двубой между двата отбора, който ще бъде спечелен от България. Да се надяваме, че резултатът ще остане непроменен. Тимонов, пореден изстрел с левия крак, който излиза в фаулт. А Ники Павлов заигра като последен в отбрана. Дори Лазаров играе малко по-изнесен напред. Сега преминахме с трима в средата на терена, докато Тимонов не бърза да се връща и остава на върха на нашата атака. Словаците атакуват постепенно, но Челъков и Лазаров не дадоха възможност на Ян Бицян да ги преодолее. Ондрик. Белиш загуби топката в средата на терена и това е добра възможност за нашите. Тук ще се справили Стоян Ангелов, фаулиране според мен, и румънската бригада за пореден път не използва свирката, която има. Тук много голяма опасност отново. Браво на Лазаров. Браво на нашия капитан. Чудесен момент да се върне в отбрана, защото словаците имаха числено преимущество. И ако бяха стигнали до удар, може да стане изключително неприятно. Поредните смени в нашия отбор вече са факт. Тимонов изпълнява този фаул към Ангелов. Ангелов добре овладява тук. Браво! Добре се справи с гръб към вратата с съпротивата на Били, но в крайна сметка не успя да намери Челъков. Изключително любопитен момент в момента на трибуните в залата, където удобно са се настанили гръцкият и кипърският отбор. И ето го и най-неприятният момент. Докато ви обяснявах, че гърците и кипърците подкрепят България в залата, нашите допуснаха изключително елементарен гол. След като Тимонов не успя да блокира Михал Жик и резултатът е изравнен. Сега вече нещата придобиват изключително неприятен характер, защото при този резултат ние напускаме над преварата. В следващите по-малко от 3 минути ни трябва гол, защото иначе България се сбогува с европейското първенство. Словаците обаче отново са в атака и всичко според мен свърши в този миг. Неумела работа както на Тодор Малинов, така и въобще на цялата ни отбрана, която беше стъписана след изравнителния гол. И ето, че Станислав Кремпаски слага точка на българските амбиции за нещо повече на това европейско първенство. Удар с левия крак, който със сигурност можеше да бъде по-добре спасен от вратарят ни Тодор Малинов. Това обаче вече няма никакво значение, защото 2 минути преди края на матча, само в рамките на няма и 2 минути дори, България допусна 2 гола, първият от които изключително елементарен. И така, освен ако не вкараме 2 попадения в следващите по-малко от 120 секунди, ние ще се разделим с това европейско първенство. Ангелов. Акробатично изпълнение, което не води до нищо. Логично правим смяна, като вадим вратаря си, а на негово място влиза Димо Станков. Така в последните няколко минути България ще играе без вратара с 6 полеви състезатели. Това естествено продиктувано от факта, че ние ще търсим 2 попадения. 2 попадения, които да ни класират напред. А в момента няма никакво значение дали ще допуснем още един гол във вратата си или не. Това обаче е малко несериозно поведение в защита от страна на Стоян Ангелов. Димо Станков, между другото, е в ролята на вратар. Тимонов тук губи твърде лесно. Браво на Димо Станков. Добра изява на врата. Нашите тръгват в отчаяни опити да изравнят поне резултата. Костадинов е фаулиран, не пада на тревата, продължава напред. Ники Павлов се опита да комбинира обратно с него. Нищо не се получи. И тук 4 състезатели на Словакия около Костадинов. Можем ли да се възползваме сега? Изстрел. Челъков е блокиран. Димо Станков тук ще изпревари нападателят на Словакия. Но какво от това? 30 секунди до края на матча. България губи. Така беше и днес срещу Уелс, но тогава можеше ситуацията да бъде коригирана и равенството не беше с чак толкова фатално значение.
Докато това поражение вече окончателно ни елиминира от надпреварата. Костадинов, Ники Павлов, грешен пас. И мисля, че съвсем скоро ще чуем последният съдийски сигнал, който ще сложи точка на нашето представяне на Европейското първенство по мини-футбол в Херцег Нови. Димо Станков владее топката. Напред към Челъков. Изстрел! Ето това вече е пропуск, който не може да бъде обяснен. Димо Павлов чудесно намери Христо Челъков. Той овладя, завъртя се, нанесе с десен крак изстрел, който обаче мина в покрай страничната града и така Словакия е на път да ни изхвърли от турнира. И не само това, словаците с тази победа ще съберат 7 точки и вече гледат към спечелването на предварителна група Б. Изтекоха 40-те редовни минути. Сега само вече румънците знаят кога ще сложат точка на този матч. Димо Станков, който в тази непривична роля се справя чудесно. Отново Челъков към Ангелов. Ники Павлов. Тимонов. Тимонов отново. Тук ще има ли гол? Да, да. Ето, че Христо Челъков отново бележи. Така както по-рано днес. Ето, че за втори път днешния ден Челъков успява да реализира в последната секунда на матча. Но това с нищо не ни помага. Това с нищо не ни помага, защото равенството означава, че България остава на трета позиция в предварителна група Б. Но няма как да продължи напред, защото в абсолютно всички други 4 потока отборите, които се намират на трета позиция в момента, са с по минимум 3 точки. Така че България, дори Уелс да загуби от Полша и България да завърши на трета позиция, ние напускаме европейското първенство. Ако можем да направим някаква равносметка, то тя е, че загубата от Полша в първият матч с 3-2 очевидно се оказа изключително важна и повлия на отбора. Така и не можахме да излезем от този шокиращ обрат в първия ден, а в днешният записахме 2 равенства, 1-1 срещу Уелс и 2-2 преди секунди срещу Словакия, което означава, че България приключва участието си на европейското първенство с актив от 2 точки. Аплодисменти за нашите момчета от трибуните в спортски център Игало. Уважаеми зрители, с това Стефан Георгиев се разделям с вас и ви пожелавам приятни моменти с програмата на Българската национална телевизия. Естествено, ние ще продължим да следим всичко по-интересно от Херцег Нови, където до неделя ще продължи европейското първенство по мини футбол. От тук нататък обаче с вас ще бъде колегата Димитър Бушнаков. Не пропускайте развитието на този невероятен турнир, в който България взе участие, но за съжаление напуска след груповата фаза. Приятна вечер!